Днес ще ви представим един спа хотел на една вече любима наша дестинация, а именно Велинград. Кой е той? Тук в Royal Spa имаме възможността да ви покажем два типа стаи. Това е двойна стая с балкон. Изключително съм впечатлена за 4-звезден хотел. Стаята колко луксозно изглежда. Стените и таваните са с венецианска мазилка. Много красиво. Наистина, в сравнение с друг хотел, 5-звезден във Велинград, този тук 4-звезден стаята е леглата също имат един такъв точно роял стил, както се казва и хотела, с тези допълнителни огледала, с тези ромбове, а лампите напомнят на свещници. Гърбът на спалнята е от велур. Този елемент се забелязва и в вратичките на нощните шкафчета, както и в вратата на гардероба. Въобще тук всеки елемент е изпипан до най-малкия детайл. Гардероба не е особено голям. Имаме вътре и сейф, халати, два вида чехли имаме оставени, което в мене ме впечатли. И мини-бара. Като големина стаята не е много голяма, но все пак е за настаняване на двама човека. Леглото е достатъчно голямо, изглежда ми удобно, разполагаме с два вида възглавници. Ще провериме и те колко са удобни. Чисто е, пода е от мокет, изглежда чист, няма петна. Тук този кът изглежда доста удобен, стола. Както и на тази маса като записана или тип туалетка, но в никакъв случай не е за гримиране, защото няма място, няма огледало. Имаме телевизор над него, но ме впечатлява това, че отново в това бюро е вкаран велура като елемент тук и имаме едно чекмедженце, което е за бижута. Терасата е изключително компактна и малка, но с страхотна гледка към това вътрешно дворче и външният басейн, а самите стени са облечени и в тази изкуствена трева, но предава доста уют. Банята ми харесва, но определено светлината тук е доста заглушена и е тъмно. Иначе разполагаме с всичко необходимо, като кърпи, принадлежности, имаме сушуар, имаме също и допълнително огледало. Това тук е много голямо огледалото. И зад тази чупка зад мен, като малка пещера, аз го определям, е самият душ и тоалетната, като душа имаме и душпите от тавана и допълнителна слушалка. Намираме се в двойна делукс стая на Royal Spa. Помещението е изключително голямо и просторно, много ми харесва. Тази стая разполага и с допълнителен футьол, който има възможност за разпъване, настаняване на дете, но със сигурност ако сте с дете над 10 на години, според мен няма да му е много удобно тук. Гардероба е трикрилен, но според мен е достатъчно голям. Това бюро и стола определено ми се виждат удобни. Ако искате да съчетаете работата с почивката, може да си работите от тук. Един минус за мен е, че тук няма огледало. А от тази страна се намира и минибара. Тук
Толкова държат на лукса, че са заложили дори и на кожа върху кошчето за букук. Но тук определено за 4 звезди ми липсва нещо в стаята и това е поне електрическа кама. Освен, че съм отчарована от простора на самата стая, съм силно изненадана от стаята, която ни се падна и терасата, която имаме. То това е направо не градина, а направо си в планината. Банята е много голяма и просторна, все пак и типа стая предполага това. Имаме 2 мивки, много е широко. Тук цялата баня е в огледала. Това предава още повече пространство, но минусът за мен е осветлението. Доста е тъмно и доста е малко това осветление. Друга забележка, която виждаме, вратата олющена е, обелена е, има следи, личи си, така че откриваме и малки минусчета, да не кажете само, че хвалим. В банята разполагаме както с вана, така и с душ кабина. Ваната ми се струва доста голяма и дълбока. А душ кабината разполага с 2 душа. Душпита и слушалка. Стаята е чиста, няма никакви следи, петна нито по пода, нито по стените, така че съм доволна. Ресторантът предлага много вкусна храна, определено ни хареса. Има разнообразие всяка вечер на различни меса, гарнитури, салати, но вечер с вечер определено се повтарят малко храните и е еднотипна. Закуската е една и съща всяка сутрин, но пак има разнообразие от всякакви палачинки, микици, принцеси, всякакви шунки, яйца, бъркани, пържени и така нататък. Богата е закуската. Има и един минус, който откриваме на вечеря. Около 80% от гостите на хотела отиват точно в 7 часа да се хранят. И вече към 8:30 има неща, които са се изчерпали и повече не се предлагат на вечеря. 1-2 неща са такива, се случиха, но си е минус за мен, защото едното беше най-хубавият десерт, а другото беше основното ястие за вечерта, което беше презентацията. Спато на хотела не е никак малко, разполагат с доста топила, както и страхотна руска баня, имат и ледени топила. Но вътрешният басейн, за мен лично водата е малко хладка. Тя е 28 градуса. Басейнът е предназначен за плуване, но определено след като няма друго място, може би е добре и тук да е малко по-затоплена водата, защото другите басейнчета са тип топила, не можеш да плуваш в тях. А това е и външния басейн, който работи през лятото. Тук виждам има доста пространство за шезлонзи, но във вътрешния басейн липсва такова пространство, доста е тясно. Отвън има място, но проблем е настаняването определено при басейна. Всички сауни и парни бани се намират под
самия басейн, нещо като мазе, някои го определят. За някой е малко потискащо това. За мен лично не е проблем. Има доста голямо разнообразие от сауни и парни бани. Ако искате да съчетаете почивката си с спорт и това е важно за вас, тук фитнесът наистина е много добър. Той е Pulse Fitness, разполага с много добри уреди и може да направите една страхотна тренировка. Ако ви е харесало това видео, подкрепете ни, като се абонирате за канала ни. Също може да ни намерите в TikTok, Instagram и Facebook, за да може и следващата седмица да гледате ревю с нас.